Здравейте! Бих искал да ви представя един уникален продукт, с който се здобих за поредна година, а именно CityGuide Voucher 2013 година. Предполагам сте чували за сайтове с ваучери за групово пазаруване, където имате големи отстъпки при положение, че предплатите за купената стока или услуга. Тази книжка е хартийният вариант и касае стоки и услуги, главно за София. Интересното е, че струва само 20 лева, а сумите, които може да спестите, са над 2000 лева. Цялата 2013 година е валидна. Разделена е на 6 категории: заведения, култура, свободно време, здраве и красота, услуги, както и магазини. Съдържа 80 партньора, които са разположени върху 180 страници, като всеки един от тях предлага по 3 ваучера с отстъпка. Един кратък пример е Subway. Виждаме характерното кратко представяне с текстов и снимков материал, работно време, контакти, трите талони под формата на отстъпка. Как се спестява с CityGuide? Избираме стоката или услугата, която искаме да ползваме. Предупреждаваме персонала, че ще използваме отстъпката, отбелязана на един от талоните в CityGuide. Примерно искаме да отидем на театър, като избираме Младежкия театър. Там можем да се възползваме от отстъпка 2 за 1, т.е. взимам 2 билета, плащаме само единия, втория е безплатен. И това 3 пъти при него. Или искам да празнувам рожден ден и отивам в категория заведения и избирам Пиано бар ретро, където получавам отстъпка от 30%. Или вечеря с приятели избирам примерно ресторант Мото, където мога да се възползвам и да заплатя с 20% по-евтино. Други интересни неща са 50% от бебешка или семейна фотография, 20% от Drink and Drive, 50% или 20 лева отстъпка от целебен масаж при кинезитерапевт Нора Кънева, да платя само 35 лева вместо 120 лева за избелване на зъби, 50% от подстригване, 50% от абонаментна карта от танцов център Монтвис, 50% от конна езда и т.н. Само с тези няколко примера спестих вече над 100 лева. Как се откъсва ваучера? Много просто, той е перфориран предварително, леко го прегъвам и може да го откъснем като марка. Така вече мога да се възползвам от 150 лева безплатна застраховка и отстъпка 100 лева при закупен курс по парашутизъм в Skydive София. Книжката е малка и практична, пасва в жабката на колата, в дамската чанта, във вътрешен джоб, с големина е на двете стета карти. Препоръчваме, само 20 лева струва, над 220 ваучера с отстъпки от над 2000 лева, валидна през цялата 2013 година. Идеална е за подарък, за мъже и жени, за рождени дни, за именни дни, празници или просто за приятна изненада за любими хора. Пожелавам забавно ползване и много спестени пари.